Полицията в Ямбол разби лаборатория за производство на синтетични наркотици. Задържани са двама мъже на възраст 28 и 30 години. В имот, ползван от двамата в местността Манайфчаир, край бившия екарисаж, са намерени иззети различни количества вещества, химикали и пособия за производство на метамфетамини. Иззети са още газов пистолет, въздушна пушка, марихуана и няколко подготвени за разпространение пликчета с синтетична дрога. Двамата са задържани за 72 часа, ще бъде поискана и постоянна мярка задържане под стража. Очакват се резултатите от химически анализ, предстои да бъде повдигнато обвинение за производство и разпространение на наркотици. Подробности за акцията, проведена рано сутринта на 7 август, представиха окръжният прокурор Георги Ханджиев и директорът на областната дирекция на МВР Ямбол, комисар Генчо Иванов. Полицейската операция беше проведена на 7, започна в ранните часове на деня, 6 часа още. Тя беше ръководена лично от началника на Районно управление полиция Ямбол, главен инспектор Бождар Михорлиев и под прякото ръководство на прокурор от районна прокуратура. Той на место даваше указания. Бяха извършени обиск, претърсване и изземване в имот, намиращ се в местността Манавчия. И оттам бяха иззети множество веществени доказателства. От първоначалния анализ на това, което имаме, можем да говорим, че става въпрос за вещества, за химикали, пособия, които способстват и като крайен продукт може да се стигне до производство на синтетични наркотици. Най-вероятно метамфетамин или така познато широките слоеви като пико. В случая видяхте, че имаме готов материал, такъв наркотичен, имаме заготовка, която също е пред вас. Просто химическата реакция трябва определено време, за да се стигне до крайния продукт. Задържани са две лица. В момента са с мярка 24 часа, но предстои да бъде взета и прокурорска такава, но това вече взета е. По-нататък по самото досъдебно производство, как ще продължат нещата. Самите веществени доказателства, вие се запознахте с тях, изложени са. Това са веществата, които са иззети от имота, там където се съхранявало наркотичното вещество. Тези вещества ще бъдат изследвани и след заключението на химическата експертиза ще можем категорично да кажем какъв вид са, т.е. дали са наркотично вещество или не, тяхната концентрация и съответно да се опише и самия технологичен процес, т.е. на намерените химически елемента и лекарствени средства, начина по който се получава наркотичното вещество. Спрямо тези лица, към настоящия момент има повдигнато обвинение по член 354А, задържане са за 72 часа и ще бъде внесено искане за вземане на постоянна мерка за неотклонение, задържане под стража. Предполагам, че на по-късен момент, след като излезат резултатите от химическото изследване, на тези лица ще бъде повдигнато обвинение и за производство и разпространение на наркотични вещества. Предполагам, че това ще бъде под досъдебното производство. Същото ще приключи в един много кратък срок. Предполагаме до края на месец август да бъде приключено. Тоест, чакаме резултатите от химическата експертиза.